Здравейте, казвам се Теодора Димитрова и съм собственик на компания за недвижими имоти Ера недвижими имоти. С Никол Новкова се запознах преди около 2 години и през последната година работихме заедно в организирането на няколко корпоративни и бизнес събития, които Никол превърна в истински празник. С нейното отношение към детайлите, към декорацията, към цялостната организация на самото събитие. Това, което ми направи изключително впечатление още в първите дни, когато заработихме заедно, е това, че тя искаше да работи с моя бюджет. Като един предприемач, разбира се, аз искам разходите да са минимални. Тя направи с моя бюджет едно истинско чудо, един прекрасен празник, едно изискано събитие на много високо ниво във всичките места, където беше проведено. Изключително съм благодарна за това, че имах късмета да се срещна и да работим заедно с Никол.